Здравейте! Ние се прекрасно утре и ние отново сме в учебните лаборатории, за да проведем още анализи, свързани с обекта на нашия проект – автентично и свежо бъдещето на храната Боб Мунк. Аз и моите съученици бяхме много любопитни да разберем структурата на зърната от Боб Мунк и съдържанието на микроорганизми. Ето защо решихме да приготвим свеж покривен препарат, който да микроскопираме. Първо подготвяме извлек от зърната на Боб Мунк. Продължаваме с приготвянето на научен микроскопски препарат, като следваме определени процедури. Почистваме си работното място с спирт. Подреждаме си работното място. Запалваме спиртната лампа и оставяме да гори, докато приготвяме свежния покривен препарат, за да предотвратим обсемняване с микроорганизми. Тъй като за приготвянето на активния препарат използваме течна среда върху добре почистване и обезмислено стъкло, поставяме капка от приготвения извлек. Поставяме покривното стъклце под ъгъл от 45 градуса, за да избегнем образуването на микробите. Излишната течност покриваме с филтърната хартия. Препаратът е готов, наблюдение по правилата за микроскопиране. Поставяме микроскопския препарат на предметната насечка на микроскопа. Източник фокусираме, като използваме макровинта. За по-точно и детайлно наблюдение завъртваме револвера на микроскопа и фокусираме с микровинта за фина настройка. Получихме следния резултат от нашия експеримент.
Автентично и свежо бъдещето на храната.